Раз, два, три, старт. Няма да разочароваме и ние. Към поемаме с времената, в които живеем. В презентацията днес ще има много AI генерирани картинки. И така. Казвам се Петър Анастасов. Занимавам се с киберсигурност, в частност Offensive Security, вече повече от 20 години. Occupation ми е всичко в Секрагон. Моя компания за киберсигурност, която създадох не е толкова отдавна. Също така миналата година бях поканен и в момента съм треньор на националния отбор по киберсигурност, където имам удоволствието и възможността да работя с най-ярките младежи в България в сферата на етичното хакерство. И ще го дам трибюта, няма как. Един съм от старите мембари, ама старите да се разбира като от първите на 42-47 обществото, да го наречем. Това е една група от там. Това е една група от много яки хора, с които защитавахме и представяхме, разбира се, неофициално на международни турнири по етично хакерство в България, доста преди да успеем да сформираме националния отбор. И общо взето това е за мен. Аз съм Йордан Стойчев. Penetration тестър съм в PwC, но тази презентация няма нищо общо с това. Аз съм също състезател в националния отбор, Kernel Hacker. Занимавам се с Research, Exploitation, Linux Kernel основно. Аз съм от по-новите членове на 4047. И да, това е за мен. Извинявам се за покашването, което се случва от време на време. И така, каква е идеята? Защо тази презентация? Тук ще спамна малко аз. За да успея да отговоря, този въпрос е малко комплексен, в него си има и сентимент. Ще трябва да върна малко лентата назад и да сумирам три факта. Първо, Присиян дам, един от двигателите за това яко събитие. От известно време си ме полкваше, айде бе, няма ли да нещичко да направите. Така че... Второ, знам, че ви стори страничко, ама имам една много любима песничка от моите тинейджърски години и тя се казва Ghetto Superstar. Днеска установих, че никой не знае за тая песен. Благодаря ти. Което е супер странно, ти си мясен. Ще стане ясно, нали, какво общо има тая песен с цялото нещо. И трето, миналата година, който е бил тук, имаше един толк, името му беше Ghetto Forensics, в който най-общо се говореше за как да търсим за евентуални лоши хакери, които са влезли в системите ни и да установим тяхното присъствие там. Тези трите факта накараха ме да се замисля, не може ли пък да обърнем палачинката, да видим дали от едната страна търсят хакерите, пък да видим какви са перспективите на хакерите, когато влязат в нерегламентирано в чужда система и нали, какъв е тяхния поглед върху нещата. Това пък ми дава нали, логическото право да си открадна думичката гето, защото двата толкова ще са свързани. И с малко фантазия да прибавя суперстар към цялата тая презентация, като ще стане ясно малко по-натам откъде ще дойде суперстара. И разбира се, фън. Аз имам едно такова виждане за живота, ако няма фън, няма смисъл. Преди да започнем с нали, по-съществените обяснения от това, което ще правим, трябва да се върна тук. Да, забравих да спомена също нещо важно. Нали? Решихме, че ще пишем rootkit всъщност. Не стана ясно. Решихме, че ще пишем rootkit.
Писал съм такъв rootkit преди 20 години, горе-долу концептът ми беше ясен. И какво е rootkit? Rootkit те взаимно ги заменят с backdoor доста често. Backdoor е някакъв тул, който ви дава нерегламентиран достъп до система, до някаква система. Rootkit е също, само че целта му, освен да ви даде достъп до системата, да покрие себе си и да покрие извършителя, който ползва системата нерегламентирано. Както ми беше ясен концепта, също така ми беше супер ясно кой, ако го поканя, ще бъде супер ентусиазиран да хопне ин в този проект. И това е Данчо, който е нашия Kernel Night Rider в отбора. Обадих му се по телефона и разговора продължи около 30 секунди. Данчо, искаш ли да пишем rootkit за ядрото? Данчо, да, добре, супер идея. И така той се присъедини към цялата тая идея. Преди да започнем с съществото на самия rootkit, трябва да уточня тези 3 булета, които предполагам много от вас знаят, но за да има някакъв фол, трябва да ги обясним общо, разбира се. Първото е рингове. Съвременните процесори предлагат един механизъм за протекция, който се изразява в нива на привилегии на изпълняване на код. За да може не всеки код, не всеки процес да има достъп до критични ресурси в системата. x86 предлагат 4 ринга от 0 до 3, като 0 е с най-висок приоритет, 3 с най-нисък приоритет, има най-малко привилегии. Като съвременните операционни системи, не само Linux, за което ще говорим днес, са избрали да ползват 0 за ядрото на операционната система, там където се случват нещата, и 3 за user space. Другото, което трябва да обясня, какво са така наречените Loadable Kernel Modules. Това е най-общо казано код, който динамично може да се прибавя и да се изважда от ядрото, от Ring 0 и да работи с високи привилегии. Много прост пример. Драйвер е сега, за първи път работя с кликър. Цъкнахме кликърчето, модула се зареди, този код е там, аз имам нужда от него и ползвам кликъра. Това са модулите в най-общия си вид. По най-простия начин се зареждат с InMod, по най-простия начин се варят от ядрото с RMod. И последното System Calls. Нещата са навързани. System Call-овете са интерфейса между Ring 0 и Ring 3. Когато нещо, някоя апликация, някой код от Ring 0 иска да извърши нещо с високи привилегии, и това може да бъде извършено, разбира се, само от ядрото, то се обръща към ядрото чрез така наречените системни извиквания, които са дефинирани в ядрото. На ниско ниво, как се случва това? Има една книжка, Art of Assembly, едно време беше като Библията, което му е интересно. Не можем да го обясняваме, защото си е доста дълго и свързано с архитектурата. В интернет има една така, как да кажа, метафора за тези трите неща, как се обясняват, с крепост, която е разделена, нали, с стени, кой къде живеем, не знам с кого. Мен ми хрумна много по-добра метафора. Поне за мен е много по-добра метафора. Ако Ring 0 е общината във вашия град, това са хората с ресурсите. Там се случват нещата. И те решават в един момент, нас ни трябва повече ресурс. Какво ще измислим? От някъде се чува, нали? Отвънка, отвътре. Тук имаме един модул, ще ни докара нови ресурси, казва се синя зона. Зареждат от общината синята зона и вие трябва да я ползвате, защото някъде паркирате. Нищо ще се е в собствения си град. И за да я ползвате, трябва да изпратите SMS. В случая този SMS ще ви върне пък. Ами вие заплатихте успешно, неуспешно. SMS е системното повикване. Вие отправяте някаква заявка, отсреща ви връщат, нали, какво трябва да ви върне тази заявка. От сега отказвам да отговарям на въпроси, какво правим с шофьорите на електрически коли.
Какъв е плана? Ring 0, Ring 3. Плана ни е да вкараме rootkit в Ring 0, там където е ядрото, там където имаме неограничени възможности. Да, AI. И този rootkit да прихваща всички заявки, които идват от user space и евентуално могат да разкрият, че имаме нерегламентиран достъп до системата. За да се случи това, си въвеждаме и... за да се случи това, ще модифицираме кодовете на syscall-овете. Много общо. И така, другото, което споменах по-рано, Superstar, за да го вкараме в контекста и да се получат нещата. Понеже root вече очевидно няма да е ролята с най-високи привилегии в системата, т.е. ние постоянно ще хвърляме прах в очите. Root ще вижда каквото си искаме ние, т.е. там с чула. На нас не трябва, нали, като... Как да го кажа? Няма да използвам хакер, че тая дума така се демонизира напоследък. Като трет актор на нас не трябва някакъв достъп, който да ни даде достъп до всичко, нали? Тъй като root вече не върши тая работа. И това, което направихме с Данчо, е да въведем една изцяло и нова роля в ядрото, която нарекахме Superstar. Що не? Тази роля живее изцяло в ядрото, има достъп до абсолютно всички ресурси, зарежда се много лесно и бързо, както ще покажем след малко. Окей, повече подробности. Извинявам се. Както казах, имам опит с подобен тип rootkit преди 20 години, горе-долу Данчо, като се раждал, съм писал такъв. И ми беше интересно да направя съпоставка какво беше тогава, какво беше сега. Тогава ядрото беше 2.4, пак казвам, почти съм сигурен, че беше 2.4. И тогава опциите бяха торба пълна с опции. Като основният метод, който беше така най-широко разпространен, е да използваме така наречената syscall таблица, в която просто syscall-овете, от една страна имате името на syscall, от друга страна имате адреса на syscall, така си го представяте, и адреса и ядрото, когато се извика даден syscall, хваща адреса и скача на този код, на който е този адрес. Тогава този syscall table беше експортнат в ядрото, всички имаха достъп до него. Зареждаш си свой модул и вече можеш да правиш каквото си поискаш, да модифицираш syscall table и да насочваш към свои функции. Какво е положението в момента? Syscall table не е експортнат вече. Това се е случило между другото още тогава, малко след като аз съм си написал мой rootkit, но торбата стои пълна с опции. И дори бих казал, че е по-пълна. И човек с малко ресърч и 5-6 реда код може отново да се докопа до този syscall table, когато зареди собствен модул. Пример, един от примерите, нали, има и много по, как да нарека, хардкор, примери от типа, просто може да сканирате kernel space и да си фингърпринтните нещата. Що не? Как ще възпрат? Абсурд. Там някъде, когато са махнали syscall table от да не е експортната вече, са вкарали една много то не е технология, ами фьючер, K-probes, Данчо много обича да си го наричаме сонди, както се казва на български. Така какво правят K-probes? Аз тук съм, понеже няма как да го кажа толкова добре, колкото е описано, съм хайлайтнал, нали, най-важните неща от дефиницията. Първо, това е дебъген механизъм за ядрото. Искам да кажа, че това е по дефолт в всичките ви Linux дистрибуции познати. Пуснато. Второ, динамично можем да брейкнем във всяка функция в ядрото. И трето, можем да трапнем означава да спрем, да инжекнем наш код, той да свърши нещо и да си продължи оригиналния код. Почти навсякъде в кърнел пространството.
и отдолу го повтарят, за да стане ясно. Можем да инсертнем код почти навсякъде. Не можем да, нали, това е сонда, не можем да инсертнем в друга сонда. Окей. Можем да живеем с това. Таква е идеята. На всяко влизане и на излизане от функция ние можем да брейкнем, да поемем фола, дали входящите параметри, за хората, които, нали, имат опит с програмиране. Дали входящите параметри, дали каквото ретърнва функцията, ние имаме абсолютно пълен достъп до него. Може да направим каквото си поискаме и да кажем на кърнела продължи. Окей. Тук преминаваме на нещо като хибриден начин на водене на презентацията. Данчо ще говори, аз ще му бъда оператор и ще показвам и реал тайм какво се случва. Просто го притеснявам. Така, имаме инсталирано Ubuntu 22.04, апдейтнато до вчера, мисля, което ще бъде нашата victim машинка. Вижда ли се между другото? Да, добре. Аз всичко направих голямо, защото миналата година имаше един малък екран. Да, така. Това е системата. Сега симулираме, че, нали, трет актора е добил достъп и е решил да зареди свой модул в системата. Ето го тук нашето модулче. Това с решението .ko. Няма да го заредя с insmod, защото имаме, както съм написал вчера един пост, лек твист за накрая. Ще го заредим с това лоудърче, което прави някакви неща, които всъщност са zero day, с които Данчо намерихме и по принцип и да искаме да ги кажем, нямаме много голямо желание. И след като е зареден модула, другото, което ще направя е да ребутна системата. Не защото е необходимо, вече сме абсолютно готови с процеса, който трябваше да направим. Ребутвам го отново заради последния слайд, който е малкият твист, в който hopefully ще докажем нещо. Би трябвало да се... Окей. Пак сме вътре. И първото нещо, което ще направя, ще се разделя екранчето. От ляво ваша страна ще стои нашия root, т.е. оригиналният root, това е рута, а в дясно тук пускам хендлър за криптиран reverse shell. Какво е reverse shell? Системата ще се върже към нас. Що ще се върже към нас? Защото ние ще изпратим един магически пакет, така да го наречем. Данчо ще обясни какво се случва, Суперстар ще го види, ти си мой човек. И би трябвало да се върже към нас. Така, то ще взе откъде дойде. Така. Що не? То е виртуална машина. Бой! Той човек така се учи. Данчо да каже колко пъти. Много пъти. Колко ребута. Стотици към NoPanics, сигурно. И така. Данчо, първата крачка успя. Изпратихме магическия пакет и както виждате в горния терминал, долния ще го затворя, не ми трябва. В горния терминал имаме достъп до машината, която се върза към нас криптирано. Тук ще направя една малка шашмичка, за да не натисна нещо без да искаме да изгубя шела. Това не е абсолютно нищо свързано, просто ми трябва 2 секунди. Тези, които сега е Hack the Box. Да, за Hack the Box. Имам ги, не виждаш ли, те излизат. Готово. Тук сме, да.
това. Тивенце. Не е важно. Добре, да. Виж ли, наизуст го написам, върча само. Тъй. Ваше дясно пък ще бъде супер стар. Само че за да стане супер стар, трябва да направя едно нещичко. Да изпратя един kill сигнал, който ще прихване, няма да прихване, ще извика едно системно повикване, което нашия суперстар вътре ще види и ще каже: окей, намесвам се. Готово. Сега се предполага вече, че сме суперстар. И Данчо хваща от тук насетне нещата, да не се сбъркам пейновете. Така. Окей, нека видим какво всъщност стана. Когато нашия модул, нашия rootkit беше заведен, той сложи вътре в кърнела Network Hook, който Network Hook може да си го представите като един филтър, без който минава целият трафик към машината. Съответно този Network Hook, този филтър, чака нашия магически пакет, нашия магически пакет, и когато го засече, спомва този reverse shell, който в случай е encrypted reverse shell. Този reverse shell е напълно скрит за системата. И да, това, което Пеш направи след това, той вече го спомена, с kill сигнала, реално ни качи от root user суперстар. Да. Окей. Едно от първите неща, които правим, когато нашия модул бива заведен, е всъщност да накараме кърнела да забрави, че модул е бил заведен. Вътре в кърнела има един ring twist с всички заведени модули. Ако ние просто премахнем нашия модул този ring twist, ще е все едно той никога не е бил заведен. Няма да може да бъде показан от команди като lsmod, които показват всички заведени модули. Няма да може да бъде unloadnat с rmmod, например. Неговите символи ще са скрити от proc-файловата система и така нататък. Друго нещо, което правим веднага след като нашия модул е заведен, е да оправим един вид kernel taint. Какво е kernel taint? Ами, те са флагове, които биват сетнати, когато бива извършена някаква операция, която може да дестабилизира системата, като завеждането на нашия модул, например. Съответно, те обикновено могат само да бъдат сетнати, но не могат да бъдат ансетнати, защото вече е дестабилизирана един вид системата, но ние намираме начин да ги ансетнем и ги ансетваме, за да не оставяме никакъв фингърпринт върху самата система, да не се разбере, че сме били лоуднати. Да. Нека сега реално видим. Да, както има insmod и rmmod, така има lsmod, и когато напишете lsmod, той вади всички модули. Сега ще грепна само за нашия, защото ще излязат иначе доста и да не търсим. Root не вижда нищо. Другото, което трябваше да направя е taint в proc sys kernel tainted. Ето, в случая е 0, което значи, че няма нито един kernel taint flag сетнат, съответно kernel не е tainted, което значи, че едва ли не няма никакъв модул, който да е бил заведен и нищо, което може да дестабилизира самата система. Казахме, че нашия reverse shell е напълно скрит. Нека реално видим как е скрит, като първо ще погледнем как неговия connection е скрит от програма като netstat, например. Ако видим как работи netstat реално, не знам, добре, не работи това. Лазер не работи. Но ако погледнем реално как netstat работи, той чете от едни файлове в proc-файловата система. Ако ние отворим ръчно тези файлове, ще видим, че те индексират връзките на системата в момента. Ако намерим начин да филтрираме тези файлове, като хукнем правилните функции и филтрираме тези файлове, съответно филтрираме и какво се показва в netstat, скривайки нашата връзка напълно от netstat съответно. Нека го видим. В ляво е в случая нашия root user, който тук няма нашия reverse shell. Може би помните отворене на порт 3.1.3.3.7, докато пък дясно е нашия superstar user, който вижда съответно нашия reverse shell. Okay. Но начинът, по който netstat реално взима връзките, не е единствения начин. Друга програма, SS, Socket Statistics, ги взима по различен начин, който е през netring събсистемата на кърнела. Какво е netring събсистемата на кърнела? Тя е една система за IPC, за Inter-Process Communication,
но също се и за комуникация между процеси, но също така е и за комуникация между кърнела и програмите и това, което е в Ring 2. Може да видите в случая SS отваря един Netring сокет и получава съобщения по него. Какво са тези съобщения? Реално това е един буфер с един навис, вътре един масив, където са изложени всичките връзки в момента на системата. Ние хукваме отново правилните функции, например receive message с кола и съответно можем да филтрираме този буфер. Масива вътре можем да махнем връзката, която не искаме да се покаже от SS и съответно тя ще е скрита и от SS. Отново в случая в дясно първо ще почнем, е нашия Superstar. Той на втория ред е нашия Reversal Connection, той я вижда. Нашия root юзър не вижда нищо. Съответно е скрита за всички юзери, които не са Superstar. Окей. Криенето на връзки е едно нещо, но самия Reverse Shell е процес, нали? Bash Shell. Съответно трябва да скрием и него, защото иначе всеки може да напише да го види този shell и вече става ясно. Начинът, по който всички програми, които всъщност индексират връзките, ами процесите, които вървят в системата, го правят пред прокфайловата система. Нещо микрофона отказва, не знам. Го правят през прокфайловата система. В прокфайловата система за всеки процес, който в момента върви, има по една директория, която името е Process ID-то на процеса, съответно ID-то на процеса. За да скрием от PS-Top и други такива програми, реално намираме начин да скрием тази директория и съответно се скрива и от PS и от Top и така нататък. Не, Пешо, има върни. Пешо, върни, има още един слайд за ето. Да. Не е въпроса просто например, да си скрием нашия bash shell. Представете си, че от този reverse shell, например, отворите отново топ. И друг човек, който е отворил топ по същото време, ще може да види вашия топ или програма, която сте пуснали, каквото и да е, и съответно ще може да ви засече. Съответно, ние искахме рекурсивност при криенето на процеси. Искахме един процес, който по излиза от скрит процес, също да е скрит. Затова хукваме сисколовете, които създават нови процеси, като fork или clone, и реално постигаме това, скривайки всеки процес, произлязал от скрит. Друг начин, по който искахме да скриваме процеси, е изцяло по име. Тоест, ако имаме някоя програма, която трябва да е скрита, дори да не е пусната от Superstar потребител или от Reverse или каквото и да е, тя също да е скрита. В случая хукваме, например, тези exec recall-ове, които са за пускане на програми и скриваме на база името. Нека го видим в действие. В ляво е нашия root shell, той не засича, в PS въобще не излиза, като че има такъв процес. В дясно е нашия Superstar Reverse Shell и той ясно вижда процеса на нашия Reverse Shell. Сега ще пуснем един друг процес, за да покажем рекурсивността. Това е една свипа програма, която просто свипва за един час, нищо особено. Да. И тя също ще е невидима за root юзър или за който и да е друг юзър, докато пък нашия Superstar юзър може да я види. Съответно постигаме и тази рекурсивност на криенето на процеси. Окей. Въпросът е да можем и да крием файлове. Защото, добре, вече разбрахме как е вършила ни е скрит, връзките са скрити, процесът е скрит, но искаме да крием и файлове, като например да можем да скрием нашия модул. Начинът, по който всички програми, които реално индексират някоя директория като LS, го правят е през този getDense system call. getDense е get directory entries. Взима нещата, които са в тази директория, други сабдиректории, линкове, файлове, така нататък. Съответно, той връща един буфер, отново под формата на масив, на list, с всичките файлове там. Може да видите обекта, под чиято форма го връща
и ние филтрираме на база или името, или inode number, което е едва ли не ID-то на самия файл. Съответно, можем да скрием файлове, например всички файлове, които съдържат в името си LKMBD, биват скрити и можем конкретни други файлове по техния inode number също да ги скрием. Ето, отново в ляво. Виждате, root user, за него е скрит нашия модул, който може да го видите, пък Superstar user го вижда, този lkmbd.co, една и съща директория, или по-скоро в единия случай ето, в двата случая вече е във var директорията, във var директорията също го има нашия модул, скрит от root user, но не е скрит от Superstar user. Да. Тук май пак аз сващах, а? Не, аз имам още. Окей. Нещо друго важно, което всъщност трябваше да постигнем, е не просто да сме скрити от някой си потребител, който пише LS, пише top или DeadStat, така нататък, ами реално да сме скрити от инструменти, направени да откриват rootkitове. Това съответно е значително по-трудно, отколкото това, което обяснихме за сега, как реално да се скрием от някой си пишейки PS. Но реално тук ви даваме output-а на два такива инструмента, CheckRootkit и Rootkit Hunter, които и двата не намират нашия rootkit. И да, това е импресив, не само заради rootkit, ами защото, както Пеш спомена, ние имаме persistence на системата, той го показа като рестартира системата и ние rootkit беше лоуднат автоматично и можехме пак да спомнем нашия reverse shell. Също е важно да кажем, че имаме и други функции, свързани, например, с Stealth, като една интересна функция, която всъщност добавихме, е да чупим криптографските алгоритми, като правяме начин, по който случайността работи в самия кърнел. Съответно, развавяйки случайността, развавяме и всички криптографски алгоритми, които разчитат на случайност, за това да са сигурни, правейки ги значително по-малко сигурни. Да. Окей, мой ред. Само искам да кажа, имаме, нищо нямаме. Възможно е, че до година ще влезем в толка на колежката. Да. И така, тук сега моментът. Както казах, когато зареждах модула, там с Данчо открихме малко зеродейче, с което твиснахме така леко нещата, понеже, малко сценарии, не от 2024 година, преди малко там хората казаха, да, има тулове за това, нали, знаете, EDR, XDR, CM системи, последния да затвори вратата. И когато се обаждах на Данчо и му казах, Данчо, ще го правим, той каза, ама як ще викам човек, як ще е как. И затова решихме, любимия ми слайд, затова решихме да си сложим едно CM-че, което едновременно с това е XDR-че и да видим какво можем да направим по въпроса. Какво CM-че сложихме? Сложихме Vazgo, защото е безплатно и защото от първо лице четяло кода мога да ви гарантирам, че е много добро. Прост пример давам. Търси процесите по 6 различни начина. За скрити процеси търси по 6 различни начина. В смисъл, когато видяхме кода с Данчо и бяхме Няма да разказвам другата история. Не разказвай. И така, пак трябва да се върна на машината, да си отворя вазовчето, то най-вероятно е тайм-аутнало. И ако интернета не е умрял, докато си правим презентацията, ето Get агента е онлайн, да отида на security евентите, да цъкна на всички. Една секунда ще го направя на 25. Така. И тук имаме
Vazok Agent Stop, Vazok Agent Start, това е нашия рестарт. Преди него може да видите, че тези сервиси, които екзитват, нямат абсолютно нищо у нас. Това се случва постоянно, това не знам, Snap, Map, някакви работи. Това е след нашия рестарт. Виждате, че нито преди рестарта, нито след рестарта Vazok е обърнал внимание на нашата интервенция. Повярвайте ми, той следи доста зорко за това. И след това можете да видите, че тази седмичка тук след рестарт, това е, че са променени някакви портове, но не са променени портове, да ми са променени пидовете на сервисите, защото след рестарт те вземат нов пид и Vazok го приема, нали, като някакъв вид alert, не знам, що е 7. Но така, и както виждате, всичко оттам нататък до края е някакви абсолютно нормални неща. Няма абсолютно никаква индикация за нещата, които правихме, за инсталирания rootkit, за persistence на rootkit и така нататък. Това е. Оп, не. И това е. Благодаря ви за времето.